смисъл, че те си се гримират с някакви много други работи. И моите очаквания по принцип бяха да видя някакви гримове от типа на Flower Nose, някакви такива работи. Вместо това видях хиляди реплики на други линии гримове. Ще взема малко от черното. И нищо не става. Ехо! Добре, може би преебах малко нещата. Прелея всичко и ще видим. То се преля в нищо черното. Което е добре, между другото. Аре, няма да се оплаквам, защото може да е много по-трагично. Добре, ето този цвят ще използвам. Какво да ви кажа? Ами бляскаво е, но не е каквото аз харесвам. Китайците си харесват много такъв wash of color, примерно само шимър или нещо такова, така че не мога аз тук да сравнявам сенки. Това оранжево, за да има някакъв блясък, защото то реално няма никакъв блясък на това око. Е така. И се чудя дали да не сложа и от ето това. Ох, айде. И във вътрешния ъгъл ще сложа от бялото. Това са шимърите, които искаме да виждаме. Това са. И е толкова блестящо. Сложвам ви хора зеленото, защото просто... Почти сме на финала, като имаме тази High Defining Moment Liquid Liner Dreams. С такава четка. Сложих мощна линия, спирала off camera, защото нямаше спирала. Сега преминаваме към мигли. Huda girl, what are you doing here? Бяха най-естествено изглеждащите мигли. А всичко друго беше 20D, 1000D. Тези мисля, че са доста all natural. Клъцвам. Много гадни мигли. Готови сме с очите. Худа, ужасни мигли си направила Мила. And be happy for about 2 minutes. За устните имам тези два продукта. NYX мисля, че е реплика на Fat Oil или на Tarte, не съм много сигурен, но мисля, че е на NYX. Sweet Eyes and Eyebrows. Ето го молива, нека видим цветът му. Ами доста леко пише. Харесах това, което е доста кафяво. Уста плюс блъш плюс eyeshadow и други части на тялото.